Добър ден, докторе? I'm too sexy for my love, too sexy for my love. Да, добър ден. Добре. Както и да е, напоследък не се чувствам добре. В смисъл имам малко хрема и температура, настенал съм с една дума. Виждам. Какво може да ми предпишете? Извинете. Гледам как уния хулигани пак ми пукат гумите на колата. Ей, спрете майка ви да еба! Окей, просто ще ви кажа наново. Настинал съм и по някой път вдигам температура. Виждам, имате скоп. Нещото, което имате, е много сериозно и трябва да се погрижи с експертизъм. О, Боже ми! Не е сериозно ли? Мога ли да умра от него? За Бога! Не искам да умра от него! Само на 15. Има за какво да живея. Ще се оправите като издете едно парче от тортата ми. Каква торта? Ето тази! Окей. Готово. Не се чувствам различно. Точно! Излекуван сте! Следващия! Докторе, тази седмица цикълът не ми дойде на време. Мисля, че може да ми има нещо. Скоро да сте правили бум шакалака? Моля? Игране на тъмно? Какво? Близане на гладкия питон? Ебали ли сте се наскоро? Боже! Не. Еми тогава имате скоп! Скоп? Като скопът на скоповете? Не, просто скоп. За да се излекувате, трябва да си вземете парче от магическата торта. Демек? За Бога! Да отхапете парче от тортата до мен. Готово. Но не се чувствам никак различно. Ама сте излекувана! Следващия! Мога ли да ви помогна? Определено можете с това мускулесто тяло. Окей. И какъв е проблема? Проблема е, че искам да ви разкъсам дрехти и да ви намажа голото тяло с карамел. А по принцип трябва да го направя това на жените. Демек сте обратен. Да, и съм сигурен, че криете лъва по тези прелепнали гащи. Отхапете си от тортата и ще се оправите. Бих искал да се отхапя от вашата торта. Просто го направете. Все още искам да ви позадоволя по всякакъв начин. Еми да, то и аз да бях отхапал от торта, направена от кравешка тори и китова семена течност, нямаше да се чувствам по-различно. Искате да кажете, че сте истински доктор? Не, аз съм шизофреник с голяма степен на гняв. И просто карам хората да се отхапат от тортата на масата. Поради някаква странна причина. Това ме възбуди още повече. Фак!